директно включване от източните Родопи. Днес етап ще бъде малко по-къс, затова и часът, началния му старт е така малко необичаен. Спад стедо, в леко темпо сме се отправили към Подкова. Може би ще мине напред малко да го хване в цел ръст, така да покаже лежерното темпо. Добре. Това е за пред камерата, не се лъжете. Ей така, сега след малко очаквам панорама, която да заснема. Ето в далечината, Момчилград, където сме отседнали. И ще снимам само в тази посока, защото в другите абсолютно същото. Родопи, Родопи и пак Родопи.